Трето място Мис Медицински университет. За помощ мога да помоля Младена Колева, също представител от студентите в Божовите. Трето място за участниците с номер 3 Боря Димитрова. Много представители на четвърти курс медицина на сцената. Как е добре. Второ място Мис Медицински. Май малко бързо, може би и се притеснявам за първи път. Оставим. И второ място участник с номер 4 Станислава Стойчева. И като последно не и поважно тази вечер, повече в курса Мис Медицински университет, всякакъв номер е като мястото, номер 1, Веселина Кирова. Наградата връчва Мис Варна 2012 и студент втори курс здравен менеджмент в нашия университет. Както се казва, много качество и много красота на едно място. Надявам се да е по-малко притеснена и да каже по-скоро някакви думи на всички нас. Би желала да кажа на хората, които смятат, да бъдеш манекен или модел е лека работа? Не! Това ще е много трудно, изморително и много ви благодаря на публиката. Много се знавам. Искам да помоля доктор Евтимов да ни помогне с връщането на короната. Все пак, какво една мисля своята корона? Един букет не стига. То така сме я скрили, че не може и да я отворим най-вероятно. Трябва да кажем как е се. Още веднъж искам да благодаря на цялото жури. Доста трудна работа, но да не се справяха. Тук още веднъж всички победители, всички гости, на здраве!